Kalin Sultan. Kalin. Kalin Sultan ya. Viš, kamion, homera, tukav zare, bum. Прави. О, изчезна! Ти го изтри. Кей, така ме направи. Що им с бърт? Ти го изтри него в стратосферата. Бум! Какъв е шанс от това да се случи? Че аз през това време тук ще се отърва от уликите. Господин полицай, тук няма нищо. Ще ли да правят препарат за хлебарки с екстракт от прадня? Вада оръжието за хлебарки, тогава да им покажа как се чистят хлебарки. Води. Не с прадня. А с камазня. Не са с камазня. Това не е така някакъв казан. Аз тук правя лотеница направо. Не си играя. Бум! Добре, те тук ще им направя... Rocket Power! Колисите са on point. Ой! Кво става? Ти видя ли как влязоха резко? Здравейте, приятели, здравейте и добре дошли в следващия епизод с двамата скамази. Ние тук с моя братко скамаз търсим кешовица на земята. Търсим тежки кешовица, метнахме от терасата, падна тук. Падна тук и шамари фак на кешнята. Кешнята падна долу. О, къде е? Айде тук, кешовицата. Ей, човек, виж къде бела пачка. Аз човек, къде? Що ми е олекнал джобчето за ема? Тя си пример. Виж, даже така направила тежка дупка, пропукала целия асфалт. Стара е тежки с камазия. А това са така, гът си метнете кешовицата от 23-я етаж. Да. Но, дами и господа, днес имаме един скамазен план. Днес ще турингуваме колици. Днес ще правим тежки JDM колици. Затова беше предвидена и тази кешовица, обаче беше ударена тежка плесница. Тежка преплескавация, която между другото, направете и вие на лайк бутона. И направете така штрак! Тук като писаме джедай. Джедай, жу! Лайтсейбър, майка. Айде, падна кешовицата отново. Тежка кешовица тук. Виж, ти изкривихме в главата. Ти ми изкриви главата, човек. Добре, аз идвам. Чакай, не ме блъскай, бе. Ей, скам аз. Добре. Добре си прибираш пачки. Блъскат не, майко, гонят не. О, количките са дошли. Дошли са. Впрочем. Ти имам аз да видя. С моите фри реномения. Айде, тук да прескочим и това. Ей, чай! Свърхва да се прибиеш. Да си оставим там малко кешовица за после. Скрита. Да. Понеже може да си го позволим. Ей. Добре, дай да дойдем ето тук. В гаража. Аз между другото, моята е отишла някъде на пичко си. Нямам идея къде ми е количето, обаче сега ще си го поръчам и то би трябвало да дойде. Така че... Идва. Нека направим и така. Штоин. Ето го. Калин. Количката Калин? Да, между другото, интересна история преди да почне епизода. Понеже гледам как се казва тая кола и прочетох нещо Калин, Карин, Калин Сабрето. Е, това е Калин Сабрето, не Карин Сабрето, ами Карин Сабрето. Между другото, че е да се поръчам и аз моята колица. Кой отвори вратата и си? Но оставя малко штоинговица. Та, моето как трябва да се казва, аха. Между другото дойде врето. И моята колица е това GTR, че тук е жълтото. Естествено. Жълтото и преплескването жълтото. На... преплескването на буби вървят ръка за ръка. Така че нека в момента да се отправим директно към Бенесовицата. Помогне малко. Дай му! Ти му зададе, че не може да тръгне. О, виж тук между другото хвърча. Добре, бе. Останах без задница. И без фар, за и без пейк? Стоп. Да. Пейката между другото е важна. Да. О, пълма! О, тук човек, погледни колата. Виж колко ми е скривена колата. Не знам какво ударих, обаче тя прилича на S. Виж, тя е съобразно направо лад. Охо! Ой! Кво става тук? И така стават на барбекю нашите коли, дами и господа. Да. Ето, сега ще го намеря. Е, сега ще го намеря, ще отида в тях и ще му... пусна всичките буби, които сме хванали. Добре. Тук ще играй тежко RPG. Горят ме скамази! Бесят ме скамази.
И време се обадим на механик, не, на Морс Мишел Иншелдънс. Да, на Морснята. Аз обаче това ще го намеря, ще отида и ще му открадна възглавницата. И ще пина твърдо. Къде си, ей? Ей, то влезе в метрото. Ще влезеш в метрото! Ще влезеш в метрото, ей! То не те спаси. Всяка заселена гранатка ще има... Пържат ме, майко, бесят ме. Ще имаш кой... Ей, аз знаеш какво? Ще уметна и така... Човек! Той ми метна тежка бомба. Ма залепи за тавана, добре. Мисля, че е време да мигрираме от къде да се обадим на Морснята. Някой ми влеза в колата тежко. Пенето. И ме взривят с танк, ясно. Ле-ле-ле-ле. Бясно лоби. И това е. Чечи ми казва, че колата не ми е празна, брат. Това къде съм метна пожарни кара. Ой! Тя че летиш малко. Влазай тук и да бягаме. What? Откъде този танк бе? Ле-ле-ле-ле. Танковицата майка. Танковицата майка. Трябва да отворим така един магазин за танкове ние. Не продаваме танкове, защото те са така бая купува на стока в GTA. Абсолютно. Чех сега си забрана достъпа на чужди лица, в която виж от някой ми е взел. Давай качи се пак и да бягаме. Какво сочиш там? Сега между другото, готов ли си за стънтовицата на 2017? Да. Тя лекак ударих бордюра с топорнация. Виж моите къде застарава. Е, ска мазна ме аз там отстрани. Добре, аз си взе и GTR-овицата. Някой е пипа, обаче тежко го изхвърлих. Калин Султана, никой не трябва да го пита. Да го пипа. Калинчо, мама си е мой. Калин Султана, ой. Добре, има ли кола, която там пласна човек? Та, беннята трябва да е тук в лево, нали? Да. Ето. Йоп. Беннята е тук. Ой! Капак! За какво ти е капак? Нищо. За какво ти е капак? Той защо ли ти така? Леле, човек, капака ми дигна някакъв мустанг. Е това ако не му кажеш драм капак, аз не знам просто. Калин Султан Спортс. Анис Еледжи. Султан РС Майк. Добре, давай. Апгрейдовица. Моите ще е ретро къстъмка. Добре, чекър 934 000, майко мила. Колят ме, майко, бесят ме стана така. Добре, моите GTR-овица... Армор на макс. ...се превърна в квестчески... R33? Не, всъщност R32, не знам. R33 или R32 Skyline. Арморовица, спирачки, всичките работи на макс. О, има брони, човек! Да направим едни брони. Но яки брони има. Всички брони. Майко, майко. Ле-ле-ле-ле. Уникални работи. Ей, това е. Добре, и аз май си избера нещо. Може да си избера нещо така по-прибрано или не. За какво ти е прибрано? За какво ми е прибрано, човек? Аз карам Skyline да карам... Drift bumper си за хас. Добре, какво имаме тук отзаде? О, тежки дифузиоревици. А, тук има нещо. Мале. А, това има някакви остри работи, добре. Може да правим салами направо от тях. Ето това. Слагам се и това. GT-то. Найс, имам и разни такова мрежички. Какво можеш да слагам? Мрежичките, бако. О, мога му сложи аз тук мигли на фаровете. Добре, моето го оставям с това. Махам всички надписи. О, има различни интеркулери. О, колят ме, майко, бест ме. Тук стана с камазията. Фокчета ще слагаш ли ти? Ами, сега ще ви видим. Може и да сложа, ако имам опция. Май нямам опция обаче. Аз имам обаче, отскоро бас. Май циганейшън. О, може да слагам различни фарове, човек. Скамазията е пълна тук. Енджин блоковица. Добре, няма слагам такова фаровици, въпреки че изглеждат много яко. Може да сложа такова рефлектори, нали знаеш бакшиш те как има такива рефлектори на вратите? Да. Ти между другото е много полезно нещо. Особено ако обичаш да караш с мъкнат стъкла. Оу, бой! Какви са теска мази и тук тежките, ле-ле-ле-ле. Тежък апгрейд и EMC апгрейд левел 4, майка. Аз също не съм сигурен какво искам в интерес на истината.
Уууу, сток тръбата на яка, бе. Тъжка ръбня. Или пък тази, слащата. Аре, слащата ще сложим. Много добре. Аре, слагаме и това. Някакви издути калници. Има всъщност някакви други, които не съм сигурен. Май изглеждат... О, не, те изглеждат трагично. Не знам как е при твоята кола, обаче гумите са твърде прибрани. Особено като тренеш да сложиш раздутите бори, китове и така нататък. Ай, двигателювицата, бате. Ле, вау! Това е Need for Speed или GTA, човек, вау! Това е много детайлно, човек. О, шоутайм худ има. Айде. Да се вижда. Polished. Еми ще правим карбон, сега какво да правим? Цялата ще е карбонитна. Карбоноруидна. Добре, ще сложа... Ой, не така да се вижда. Скъмазия. Или... Интериорчето майка. Айде бес, махам го това. Ой, имам и такова на... Стабилизираща... Не стабилизираща штанга, имам стрет брейс. Добре, да, плоснем и това тук, кое е най-грамадното нещо. Всъщност не. Е това. Дашовица. Е това тук, така. Има ли смисъл това? Карбонен дизайн. Айде. Енджиновицата на Макс, естествено. Нали? 10 000 оборота и 20 000 оборота. О, ле, какви ауспуси, ле, какво е това нещо, тук се теска мази, човек. Въртички. Карбон от всякъде. Е, това човек, ако не ми кажеш, че е дуло на уреди, аз просто не знам. Добре, дай го... Ще сплъкаме това хромираното. Хроминаре или не, това. Другото нещо, грилвицата му променя. О, това е яко. Ма не, няма го. Вуанчето. Капак няма. Формула Basic. Формула Professional. Капак няма ще сложа аз. Леле, колко опции има тук човек направил наистина. Много детайлно са го направили. Да. Много добро. Така, ще сложим. Е така тъмно червено. Може си направя стикер бомб капак. Ооо, мога да сложа карбон в капак. Прави ли го? Правим го! Аз чудих за карбон, а капак му сложа капак. Който е отворен. О, интериоровицата почвам аз. Sunstrip? О, това е яко. Ще го сложа това. Street Drifter. Я дашовицата. Ле, какво може да се прави отвътре? Окей, слагаме тежките алкантара. Няма как да откажа на алкантарата. Това е най-якото нещо. Окей, искам да виждам нещо, тъй че слагаме тоя оборот. Томер. Няма да е метал. О, графита. Колко хубаво стои графита, майка. Човек, може да си правим и вратите ли? Всичко може. Айде, тежки вратици. И седалките, леле. Седалките са next level. Малко се криви, ама... Нещо. Това изглежда много добре, бе. Мали червено, има червено, слава това. Човек, седалките са уникални, леле. Имай кормила! Волани. Да. Кормила има страхотни. Оооо! Ice White. Айде. Айде циганика малко. Избранно. Другите са малко мех. Мех, че... Добре, да оставам това. Аз може да си го оставам бял сякаш. Или червено. Я да видя как ще изглежда червеното. Защото имам доста червени елементи. О, да. Червеното не изглежда никак зле между другото. Нещо по-ярко. О, ето го. Айде! Roll cage-овица. Естествено. Окей. Значи това остава червено. Аз съм готов с интериора. Почвам с останалите скамазии. Фаровете.
Аре, една така ксеноновица, бе. Слагай ксеноновица. Слагай да тежка пука. Ксеноновица да пука, да пляска. О, може да сложим някакви дизайни, които се гледат малко циганейшън на моята кола. А може да го направя като тежка дрифтара. Така с изкривени брони и работи. Таманките е трясна някъде, няма се личи. Леле, каква е ожулена. Това изглежда чак яко. Тежки пейки ще слагам аз. Драг спойлер. Аз чуя дали да не си я направи с цяло рейс кар или... Почва се върна на тези неща. Ба, това изглежда много жестоко. Добре, после се върна на дизайните. Сега ще променя... плейтнята. Спорт. Трансмисиите на Макс. Турбо ще слагаме ли? А не бе. А не бе. Естествено, турбутата на Макс. И ще променя да пише... Тези двайски. Ей, така. Айде, скрузията на Макс. Ще... пребой да съм. О, черна, колко зловещо изглежда човек, направо наистина. Моята черна с червено. Черна ли? О, леле. Черната е бруталистична. Ще пробвам да я направя сива отначало, между другото аз. Сивичка? Да, после може да се върна към червено. Зависи как ще изглежда. Джантите се чуя какви да са ми. GT1 май. Ти до джантите ли стигна? Да. О, може да променяме и цвета на интериора. О, е това е това. О, не искам да се вижда спирачките. Не искам да се виждат колко са гигантски спирачките, взимам сплитци. О, има някакви работи за покрива, не. Като циганейшън. Е, това е яко. Е, това е много яко. Айде. Леле, това си го слагам, човек. Така, гумичките си готови. Вортексовицата, да. Слагаме го това. Прагове. Ти слага ли някакви прагове на твоята? Да, естествено. Аз на моите май няма... Гаргана е рошила. Да. Аз на моите се чуя дали да сложа, между другото. Изглежда малко странно. Не, пропускам тази опция за сега. Спойлерняка. Естествено трябва да го сложим. Да е на Макс, да гърми да трещи. Това е малко циганик, ама... Калин Рейсинг, Калин Рейсинг Аутопът. Калин Султан. Стрит дрифтър, Калин Султан. Ооо, това стои добро. Леле, каква пейка имам на моята кола. Леле, каква пейка, човек. Тежка пейка ли сложи? Уа, това е царя на пейките. Тук има още по-цар-цар на пейките. Леле. Тук има бога на царете на пейките, човек. Направо, ти имат ли си кой това нещо? Да закачим за задната броня с някакви вървички вързано. На не излети. Ох, аз се колеба дали да си направя цяло спортна с лепенки. Аз си оставям по принцип фабричния спойлер. И аз между другото се чуя за това. Е, така, това стои супер добре. Аре, това ще по-елегантно. Фабричния спойлер, който е на R32-ките, да. О, снижаваме естествено. Снижена на Макс. Трансмисията апгрейдния. Търбо. Аз съм готов. И аз съм готов, почти готов. Само ми остана да избера джанти и да... Готово! Уууу, какво е животното? Калинчо. Калинчо, майк. Калинкт. Ооо, човек, тези джанти колко яко изглеждат. Добре, сега мога ги направя. Мале. Бако, звука на това нещо е зверски. Антрацидно черно. Чува ли си на Калин Султан апгрейдната версия звука? Не. Е, сега ще чуя. Добре, така става всичко, както е така. Ще затъмня малко самите прозорци. Ба малко, дай така направо лимотинт. И аз посложих лимо. И сега да видя само набързо различните дизайни. Белите линии... не. Изглеждам доста циганейшен по този начин. Това честно казано изглежда малко яко. Ооо, кой е цялата ожулена човек. Това ма кефи даже. Прилича на някоя тежка дрифтачка. Айде, аз съм отвън, където чакам. Добре, аз и сега идвам. Калин, на всякъде пише Калин. Прек, че състезател не изглежда никак зле, обаче
Решено е, слагаме и това. Къче гарга да е рошава, както каза. Да, айде, я си дозам. Съвсем елегантния банът на рейт си кара, да не е бруталния. Че малко, че леко си треснах микрофона стабилно. Както съм си треснал колата. Господинска маса. Мисля, че е време да покажем нашите прекрасни автомобили. Нека си пожелам от твоята. Калин Султан. Ето го, Калин Султан. Калин Султан изглежда супер, между другото. Много ме кефи с Калин Султан. Я да пуснем на така first person, че. Да, много ме кефи. О, да. Виждате и как се вижда интеркулера с всичките работи. С камаза е на ниво. О, да. Определено. Човек прозорче, да може се вижда. Да, да, да. За това съм плащи мирече. Ей, те, ако викате. Ей, мексиканос, амигос. Айде! Тук ще има... О, да. Видя ли как го пусна, човек? Само доближава се и нещо. Бом! Excuse me! О, не се помръдва даже. Султан! Да не го сгази! О, човек. Е, това е. Та, султановицата е тежка. Я, и отвори капаците всичко. Не прави да експлодира. Влез да я запалиш, да я видиш. Я да видим, е така. Оооо, този звук! Звука е на ниво. Ле. Интериора. Интериора е на ниво, човек. Карбоновица. Виж като зарекоста, горивната помпа, така някакви допълнителни тръби за въздух. Ле. Отварям сега да видим капак някакъв. А колко стрелки се движат? Штрек. Я да я видим отвън. А капак, що не се отваря? А, що не се отваря капака? Нещо, той без това има прозорец и така може да го гледаме. Да. Карбоновица на твоя капак. Те май са един и същи двигатели. Да. RB26 Swap All The Things. Добре, дай да затворим така багажници, работи всичко. Така затваря багажник между другото. Цък. Читрак. Автоматик. Да. Пейката. Си е на място. Много скамазна количка, човек, но макив и черно с червено, как си го съчетал. И с тези джанти просто е next level. А добре, сега... Добре. Моята кола, понеже ти се връща 15 000 пъти да си я поправиш, моята идея от дарет няма значение. Защото виж, тук тежко тиксо е играло. Предната броня, човек, цялата е облепена. С дъктейповица. О, много добре, много ми кеф това камуфлажен елемент. Да. Изглежда като някакъв слипър и тук с... Тежко надрани, панели, всичко, боя. Маче... И хромовицата на аспуха на ниво. Моля да отлепя тази скамузия и тук ще блесне направо. Да, аспуха между другото, но ме кефи аспуха на тази кола. Не знам. Много добър. Това е просто the best аспух ever. Я да видим. Реших да сложа тази пейка, да я влезем. Штрак! Уу, звука на ниво. Пожарогащите очи. Дай дай малко един челада. А, тя е хибрида, не се чува при мен. Е, това е. Добре, дай да разгледаме интериора. И после ще чуем как звучи. Така горивната помпа от заря на ниво. Ти от твоите имаш ли рокейч всъщност, че не обърна внимание? Не. Нямаш рокейч, аха. Какво ти е рокейч? Моята има. Защото как я гледам отвънка, май е малко нужен. Да. При това бясното шофиране. Интериора на ниво. Да. Интериора е як. Има една макиев с тая окантара, човек. Червените работи по рокейджа. И червените седалки между другото. Много яко стои. Добре, дай да направя да експлодира и тук така. Така. Штоинг! И моя кепак не се отваря! Прекалено мощи са. Защо е, човек? Добре, дай да седна, ако седна на шофьорското място се отвори ли? What? Я ви. Брум! Ум! Не! Защо не се отваря кепака? Че ще ударя тук ключарата. Ами, Никич! Ой! Виж ей тук къде пише Recycling Salvage Scrap. Така? Е това с някакви цигани и мексиканци. И са ни пряк конкурент на хлебархите Майк. Трябва да предприемем действия. Тама сме и тук, сме спаркирали тях. Ще ли да правят препарат за хлебарки с екстракт от прадня? Така че трябва да ги избим преди това. Тук има някакво Т-34, човек. Малко с крапавица. Да, го разглабяме и така с чешмеджийския ключ да му оттеглим една ножка. Къде са с камази, ме? Дай, оттегли! Айде! Айде, той не!
Добре, бе. Тия са малко въоръжени така цигани. Добре. Взимаме тогава тежките снаряди. Да, аз съм тук отстрани. В някаква скрап ярдовица. Тук някакви цистерни, мистерни. Опа. Време да ги преплеснем тежко. Вада оръжието за хлебарки, тогава да им покажа как се чистят хлебарки. Води. Не с прадня. Да. А с камазня. Е, сега с камазня. Хвана е така някакъв казан. Добре ли си? Добре съм. Тома ще им мириш и малко ще им преча. Къде изчезнаха те с камази, бей? Време да ги преплеснем. Аз кичиме тук горе. Штоинк. През покрива да влизаме директно. Ало срещу има някакъв дед пуца. Работи безотказно. Къде си ти, бе? А, видя го. Пък аз там малко. Така гърмят, трещят всичко. Чай, изпробвам тези пайп бомбове ли какви са? Е, там има един скамаз. Че е момент на една пиратка, да си знае. Няма мога задай. Е, то малко надалеч падна, ама. Нищо, дали ги пуцаме. Приплеснаха ме отново. Аз имам 45 живота. 450 даже. О, човек, откъде пуцат тези тежките? Ле! Ей! Намерих с какво ще ги изчиста. И мене ма пръснаха, като паднах на някакъв климатик. Стана с камазия тежка. Време е за сериозни действия. Глей сега. Вада така наречения скраб мейкър. Я, къде си? А, ти си до мене всъщност. О, това наистина е скраб мейкър, човек. Това е всеизвестното оръжие за... Аз съм се прикрил тук зад един казан. Бум! Преоплескам всичко живо. Къде сте, бе? Смори? Тук има някакви скамази деца и тук от зарезате тази сграда, аз тивам да ги изчистя. Е, амиго! Още някой ще бъде скрапнат. Зад мен ли има някой? Никой не може да става конкурент на хлебарките майка. О, скрапмейкъри ги правя. О, тук някаква картечница ги почвам, човек, и аз. Яде ли ти си пастет? Домашене, без ГМО. Аз тук правя лютеница направо. Не си играя. Бум! Ти се спамват пред мене, бе. Не се спамваш, бей. Добре, те тук ще им направя... Rocket Power! Малко се самоубих, станах на наденица. Ле. Тия са тежки скамази въоръжения. Тежки скамази, човек, те са много тежки въоръженияци, между другото. Ма не колкото нас. О, да. Не, тук ги изчистваме. Я вият въоръжия. Ле, колко. Колко станаха тук. Това е толкова яко. О, аз те с тежкия пищах ще ги преплескам тук. С мускета, човек. Пам! Аз съм с... Някакво пищач, което фърга гранати. Глей са. Прецизност в газо. Идем. О, пищака с гранати ли? И аз имам нещо подобно, май. Я да видим. О, да, аз го имам. Да не ги правим на салата. Сега ще ги пробвам с него. Къде има някакви скамази, палети, малети. Ей, що не мога да се кача от тук? Оп. Тя че заклещах за някакви казани, мазани. Катерия. Виж какъв катун са направи. Дежа катун, човек. Къде си, Сладур? Подай се. Къде е то? О, взех някакви 20 долърки. Айде. Джобче се е врастава така. Гръм на лево. Моля го тествам да видиш за какво става въпрос. Давай, тествай го. Ей са. О, не върха мене! Ще се стреляме ли? О! Качайте върху D34-то. Глей са. Така ня... Какво е лимузина, човек? Бегай! Скамас! Добре. О, има още 4 от това. Изтрепахме ли ги? Къде сте? Да. На мене не ми ги показва. Бе, то няма повече. Ай, че метнах тук в едно мушката. Добре. Щома сме ги приключили. Ай, че ме гонат с бронирана лимузина. Да. Само ако ме почнете. Добре. Ще ви издирва, разбира. Ей, къде са николите, бе? Те с камазна са ги откраднали. Глей са. Ето ги така напред са. Да му покажа ли пищака как работи? Не дей, че и той може да се окаже тежко въоръжен. Ще не с камазия тогава. Да ти взе да тества пищака на ето тир, глеш са. На тировицата. Що? Ооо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 
Тежко с газа. Ти се отвори багажника, човек. И това е. От ударната вълна, човек. Аз ще тествам отново. Пак ли бе? Пак ли добре, бе, човек не мога да пресече улицата нормално, тук е някакви силбата с 300. Отваря се, Сега ще ти покажа как се твърква с кола. Автоматична пейка, човек, е това е. Drop that ass. Штоинг, штоинг. Тя го преплеснем, е така. Пляс. Когато багажникът ти отвърна на удара. Да. Е, това е. Я видим, който дали прави така. Той багажник има... О! Леле, той кака ще жема с гази, човек, за не знам си кой път. И това багажник виж какво прави. Оооо! Какво беше това, what? What? Гонат ме. Какъв беше то? Защо бе? Конят не майко, бест не. Той се беше засилил с 300 и набусна. Как препонах това? Пожарни каре. Е, амиго! Че се буснахме така в мадърския конник. Ще минаваме офроуд. Ай, къв е тос, откъде са зи? Ой! Прибирай се ръка, да че мишко става. Айде! Това е няма коне. Няма коне, не скачи стълбовицата. Тук ще хванем метро, ще стигнем по-бързо. Да, да, трамвая. Откъде нам минава човек? Всичко така някакви бариери, мариери. Сега ще имаш тоинг стълба. Не имам стълба, имам голям камък. Камик. Камик, удари ми камик. О, виж тия туалетни. Представяш така утре има човек, кой ще стане? Ето ли ги нашите колици така. Айде. Добре. Излизаме с класа. Штрак! Ооо, штрак! Тук инцидента беше на ниво. Както залепих на камерика. Та брат, искам аз. Аз установих едно нещо. Едно птиченце ми каза, че може да си променяме номерата. Може да променяме самия текст на номерата. Дай да отивам да пробваме тази скамазна функция. В най-близки офис на Los Santos Customs. Айде, да кастомизираме. Таман може да се дръпнем и тук има една права. Една, аре, да едно късо дърпане от старт да направим и тук. От тук до края на това кръстовище. Добре, готов си. Готов? Чекай се, да. Три, две, едно. Чай, Фолстер, дай фак. Да. Добре, готов си? Да, готов съм. Три. Три, две, едно. Едно. Штоин! Айде. Перфекшън. О, дърпаш ме, човек. Дърпа ли? А, не, аз дърпам. Сега дърпам аз. И да финиширахме наравно. О, да, найс. Да, отиска наляво. Да, може значи... да почва да дърпа по-нататък. Ти ме взимаш при ланча. Обаче след това почвам да дърпам. Значи може би имаш повече топ спид, аз повече ускорение. Да, възможно е. О, виж, сега ще покажа как се прави ролинг бърнаут, гледаш ли? Да. Добре, дай да отиваме тук до Los Santos Customs. И да променим номерацата. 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 Ще ви отрежа с краката. Общо тук има някаква скамазия. Тайм. Път. Оооо! Оооо! Не е много таяшна. Тя е чувствена на ката. Ще ми откачиш предната броня, е това е. И сялото е тук е така. О, дълно не се укривихме, леле. Айде. Не, нали отиваме да ги поправим? Да. Айде така влизаме е така. Штоинг. Айде, штоинг. И да променим номерцата. Калин Сабре. Калин Сабрето. Поправяме го за два бона и да видим сега. Вече пише с КМЗ. Моята пише с КМЗ. Откъде го правиш това нещо? От плейт? Да, от плейт. Имаш последната опция. Тя всъщност ти променя самият текст. Е,
Господин Скамаз, след като пробвахме колите, пребихме гангстерите, мисля, че време е за спорт. А? Да, време е да разпуснем малко с една тежка тенисовица. Защото можем. Да нека покажем на Гришо. Да, покажем на Гришо. Опа, тук някакви брони, мрони, старкалят. Тук лампи нападали, хаос. Хаос, бате. Дай да видим къде е най-близката тенисовица. Айде, аз карам за тебе. Аз мисля, че ето тук. Дай да тръгнем тук с 300. Давай с 300. Ой, тук имаме права между другото. Дай се дръпнем тук сред трафика. Добре, дай, топ. Почваме от тук. 3, 2, 1. Да, горе-долу равно се лънчваме. И по едно време почвам да те дърпам леко. Това ме го видя. Да. Ти си забита челно стълба. По-локърна. Тежко по-локърна човек. Айде пак. Изпълнат руши. Да, ти ще вляза на дрифтерионе. На другото дрифтерион. Да. Тежка транзиция направих. Е тук дрифт на дясно. Ние тежко се разбихме тук докато дойдем. То охраната коле си вика. Колят на майка бесят ме. Ей, чакай. Объркали сме. Тук долу е тениса, чакай. Объркали сме пресечките. Ей, шибан GPS, значи. Добре. Дай една саме така. Штрак. Капак, чакай да съберем с карбона, че отлетя. Карбона струва пари. Карбона струва пари. Дела можем, видиш сега другата обицата така. Ооо, тая малко я по-чесаха. Тук само крясъка, само крясъка чух. При мен даже и крясък нямаше. Така, ей, тежък тенис. Добре. Айде, много хубави колици направихме. Много яки коли човек, много съм доволен. Колиците са on point. Ой! Кво става? Ти видя ли как влязоха резко? Резко, резко. Резко, резко. Добре, дай да разтъкаме една тенисовица и тук штуинк. Бързи тенисия. Тама скачаш някакъв и почнеш да играеш ръченица. Добре. Значи слагам го на един сет, нали? Да. Добре. Един сет, confirm settings и сега... My friends, my friendos, господин Скамаз, поканен сте в игра. Добре, влизам. Тенис. Трябва да съм аристократично да разпукаме на тенис. Йоп. Тенис някис. Айде. Готов ли си? Штойн, един плей. Сет. Ех, ще положи леопланцата там, ама. С всички тези каскади и престрелки. Живи и здрави. Някак. Виж ма мене как съм разгубен. Не моля смени аутфита. Аз ще заложа 1000. Айде. Добре. Може да сложим един тенис аутфит между другото. Ще е яко. Да. Как обаче? Ме, май не може от тук, трябва от гардеробната. Еми и давай. Значи бетвам си аз 1000. Айде. Защото да е по-интересно. Хилядарка е така. Айде. Штойнк. Готови сме. Почваме. Играем за по 1000. Трябва видим как се играе между другото сега. С костюми. Да, с костюмите. Нещо се мърдаш. Целиш се. Абе давай. Значи... Сервирам. Чакай, аз не знам какво правя. Штойнк. А. Его бе. Ой. Тенисия. Айде. Тежки тенисия. Първа точица. Точка за, за тебе. Точка за господин Жълт Скамаз. Давай господин Жълт Скамаз. Аз бия, аз бия сервис, така ли? Мисля, че си ти, да. А не, аз съм. Да, ти си. Аз съм ти си. Чакай, аз съм ти си. Аз съм ти си. Колет ме, майко, без ме. Си викам мрежата. Да, между другото. Тя фалцира тежко. Обе, чуйка, ай се чува. Плас! Чакай, чакай! Айде, точка. Нещо не мога да сваля как се движи. Е, сега ще го разбера. Аз само с ляво бутон и с десен. Мисля, че има още някакви копчета, давай. Добре, право. О, то няма какво. О, човек, ти къде го изсилил, what? Какво направи ти, вау! Връщам се в играта. Ти го изплока на... Айде, право ще един такъв, не мога да спасиш. Штуин! Айде! Айде! Аха! Ха-ха, не добре, ужа! Добре. Ето, точка.
40 точки. Штоинг! Едно за тебе ще стане. Или. Пък не. Давай, сервисирай. Сервисирам. Сервизът бол. Плас. Много рано замахнах. Много рано, да. Сменяме се. Добре, този път мисля, че аз бия сервис. Така че най-наме какво ще се случи тук. Добре. Виша! Какво? Как се казва това нещо? Добре, как се казва? Така. Пролапс! А има бекспин? Да, има бекспин. Ооо, ето! Аз... Че, е, сега ще ги разучиме. Ти е отърва. Има бекспинове, има супер яките неща, между другото. Това е много яко. Искате да направим епизод само с тениси един път? Само с спорта. Тенис и голфове и такива неща и канадска. Дропшот. Защото тези неща са толкова прецизно яко направени. Толкова яко? Да. О, ти някак го фанеш, човек. Плас? А, фана го. Плас? Плас? Штоинг? Плас? Плас? Штоинг? Айде! Ниско доле! Кило долу! А, човек! Колко! Айде! Много добра! Тежка бекспиновица направи! Бекспиновица, майка! Готов ли си? Да, че аз тук отирам в Африка. Добре. Дай! Някак вика, хей, бъди! Сега ще го изпрокам на Макс. Штоинг! Цък! Айде! Отиде! Точи се за мен. Да видим сега. Аз ще правя около светски пътешествия. Налево, надешно. Да. Скама зинята. Виж как изтръпвам. Треперия. Да треперия. Штунг. Плас. Цък. Штрак. А, лъпта! Спънах се. Няма штрак. Няма штрак, спънах се тежко. О! Бекспиновицата влиза тежко. А, какво направи ти, човек? Какво беше? Не знам как го направи това. Ти я правя препесна. Тежки забивки. Да. Добре, 30. Да видим. Някакъв пиян ми кае, ей. Човек, ти ме разби. Геймпойнт. Да. Тук фалца на сервиса го освоихме. Геймпойнтсови. С кое го правиш? Се шифтня? Не. Или с... А, виж, тока ти зарежда и като мърдаш мишката и ти дава да фалцираш. Не, цнах нещо, дет не трябваше. God dig the damn! Диги-диги дам дам, диги-диги пролапс. Пролапс. Диги-диги дам пролапс. Добре. Плак! Оооо, фаут! Той ти даде фаут? Май те оцели, ха? Еее, скамазия душия. Скамазия. А, не, то не е дал точка на никого, виж. Оооо, човек! Това беше много добър сервис. Това беше много тежък. Тук избързахме. Право мога му щупим кирмидите, но не скама се и там отсреща. Оооо, перфектният сервис, бате! Видя ли какъв резък? Пак се припана и да му се не веше. Сте на пролапс. Пролапс? Само да не ни демонайзнат клиповете за това пролапс, че... Че са ми стане интересно какво имаш предвид. После ще видиш. Арме! Тежко се препънах тук. 30 на 15. Параме на кожения овал. Отново сме се събрали на тенис игрището и господин Скамаза застава за сервис. Да видим сега. Тежко преплесва сервиса и той удря тежък сервис. И штоинг. И штоинг и половина. Оле-ле-ле-ле. Обръщаме, обръщаме фалца. Какво ми това? Catched it. Плак. Айде. Стана козунак. Плак, стана козунак. Така, време за сервиса на века, това не мога го фанеш. Не, устрах го, ма. Айде! А! Айде! Айде! Отиде! Бакоти! Правя ти бакоти за червени сливи. Така, то добре да не се кафе ви. Що не ви те? Препоти се вече. Кафевите, сливите, не се едат, те се пият.
Аз чух следи, червени следи. Викам да не са кафе. Готов, не готов? Аз ще бъда твой картоф, да. Готов не картоф. Не готов не картоф. Айде, отиде. Ена я от това фъгъл чута така. Штралеган майшаван. Айде! Добре. Изтърваваме коня, малко стана тук. Изтърваваме с камъзи, изтърваваме коня, всичко стана. Какво е това всички да чуя кавици, дед ми удари тук, що? Някакво съм подготвил, не си правил труда и той, ако няма, пляс. Добре, дай да застанем и тук. И да отрубизираме, аз съм заседнал в дърво, между другото, няма проблем. Не вади този чук, не вади тази братва, защото виж, аз какво ще изваря. Ще изваря с камъзи. Ножковица. Явиш? Ще избаря брат, ма. Ако този епизод е хареса, не забравяйте да се абонирате за нашите канали, струшите лайк бутоните. Също така не забравяйте да посетите канала на Никча, моя канал, да се абонирате и всички тези добри неща, харесате Facebook страниците ни. Последвайте ни в Instagram, между другото, долу има линковица там. Ще качваме интересни работи. И до следващия път, чао! Ой, ой, ой!